Искате да смените кондензатора на микровълновата си печка. С тези стъпки ще я поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Клещи, нов кондензатор и отвертка. Стъпка 1. Сварете корпуса. Разхлабете винтовете отзад и евентуално отстрани. След това можете лесно да свалите горния и страничните панели. Стъпка 2. Извадете стария кондензатор. Забележка! Първо разредете устройството. Свържете двата контакта на кондензатора с изолирани клещи, за да разредите устройството. След това изключете контакта. Сега вече можете безопасно да развиете винта. След това отстранете стария кондензатор от микровълновата печка. Стъпка 3. Поставете новия кондензатор на мястото, където е бил старият, и отново затегнете винта. Продължете с поставянето на щипките обратно върху кондензатора. Накрая не забравяйте да свържете отново контакта. Стъпка 4. Сложете корпуса на мястото му, плъзнете панелите обратно върху микровълновата печка. След това отново затегнете винтовете отзад и евентуално отстрани. Сменили сте кондензатора и микровълновата печка е готова за повторна употреба.